ръчно полагане. Нанасене на разтвор за възстановяване. Ако според указанията на производителя е нужен свързващ мост, положете разтвора за възстановяване в още пресния свързващ мост. Така ще постигнете достатъчна химична връзка между продукта за възстановяване и шлема за сцепление и с това оптимална връзка с основата. Разтворът за възстановяване можете да полагате по различни начини. Можете да полагате разтвора с маламашка, или първо да го нахвърляте с мистрия и след това да го обработите с маламашка. Най-важното е да запълните с разтвор всички прорези, за да има достатъчно разтвор за търмировката. Основното е да се осигури отново едно плътно бетонно покритие на търмировката. При това разтворът. Трябва да притежава достатъчно плътна структура, за да може да защитава отново строителните елементи от различни атмосферни влияния. След като сте положили ръчно разтвора, изравнете повърхността. При това трябва да внимавате да не засъхне намиращия се отдолу свързващ мост. За да се намали тази вероятност, не трябва да полагате твърде далеч свързващия мост, защото в противен случай свързващият мост. Вече ще е хидратирал преди да се покрие с разтвора. Последицата ще бъде образуване на разделителен слой между бетонната повърхност и разтвора, който би нарушил сцеплението на връзката. Тук за предпочитане са продукти, които не изискват свързващ мост.